Тази снимка е олицетворението на мотото на живота ми, което е културата и бахора. Ние обичаме и културата и бахора. Ето, например, не можете да ставате в 6:30 от понеделник до петък, без след това през уикенда да направите един ултра Fortnite маратон до 3 сутринта. Не можете да ядете здравословно 6 дни в седмицата, без да ударите един качествен доминус поне веднъж. И нещо много актуално за момента, не можете да отидете да гледате еротичната адаптация на Бролени хълмове, без да сте се запознали с оригиналната история преди това. Както виждате, то съвсем натурално културата и бахора винаги си вървят заедно. Обаче има моменти, в които изтърваме нещата и отиваме прекалено много или към културата, или към бахора. И аз лично съм забелязала, че това никога не ми влияе добре, когато няма баланс. Реално мотото на живота ми е баланс, не културата и бахора, просто това звучи много по-благозвучно. Например, когато съм само в културата, много често усещам, че прегрявам. Примерно, ако само ям здравословно, спортувам, не се забавлявам по някакъв начин. Но естествено, когато съм само в бахора, това не ми влияе добре. Много често е нездравословно, ставам апатична. Балансът е нещо, което се опитвам да вкарвам в абсолютно всеки аспект от живота ми, включително работата ми и по-конкретно книжния ми клуб. Не случайно дадох примери с Бролени хълмове. Този месец дейностите ни включват прочита на книгата на месеца, която е Бролени хълмове, и естествено е културата, смесено с бахора, което е еротичния филм. И въпреки че книжния клуб е цяло онлайн и реално обсъждането на книгата се случва онлайн, този път сме решили филма да го гледаме заедно, като се разделим по градове. Ако този баланс ви се струва приятен и смятате, че и вие искате да вкарате културата и бахора в живота си, можете да се присъедините към книжния ми клуб от линка в профила ми. И освен това не забравяйте да коментирате дали в собствения си живот успявате да създавате баланс между културата и бахора.